Здравейте отново в Pump My Bike. Днес ще поговорим малко и ще монтираме едно дропър колче, така нареченото колче с дистанционно сваляне и спускане, с което ще подобрим един фабричен велосипед на Drag модел Hardy. Не, Shift, извинявам се, Drag Shift. Случая, защо да апгрейдим на дропър колче? Първо не трябва да ги бъркате с амортисьорни колчета, които имат функцията на амортисьор, т.е. да се сгъват и разгъват при каране, с което да ви омекотяват возията, докато стоите на седалката. Дропър колчетата имат функцията чрез команда от кормилото, монтирана обичайно в ляво, да може по време на каране, без да слизате от велосипеда, да си сваляте и вдигате седалката при самото каране, което ви позволява да карате нон-стоп при пресечени терени, т.е. ако имате изкачване, спускане, изкачване, спускане, не спирате да карате, а сваляте седалката на всяко спускане на самия велосипед по време на каране. Конкретното колче е на QPRFR, хидравлично, 125 ход. Ще ви сложим линк в описанието към нашия сайт и пълните му характеристики. 125 ход, т.е. пада надолу 125 мм при натискане на командата, но може да падне и по-малко, т.е. и на половината да спрете да натискате, там ще спре хода на колчето и ще остане на това ниво седалката ви. Дропър колчето вдига малко теглото, естествено около 200 грама, но е най-лесният и практичен подобрител на оффроуд карането ви, т.е. един хубав апгрейд. За конкретния велосипед първо препоръчваме винаги да ги инсталират механици като нас, защото иначе отпада гаранцията, има много специфистики. Как ще влезе жилото в палчето, колко ще е дълга бронята, вътре в рамката как ще се намести. И има случаи, в които не се монтират правилно от любители. Конкретната рамка Drag Shift има водачи за вътрешно минаване, което е правилно, защото колчето ни е с вътрешно изнасяне, не външно. И така е по-добре. Но в клипчето ни за Orbeo Cam ви говорих разликите между българските и чуждестранните производители от по-марки с доста по-голям опит. Точно тук се вижда как на Drag Shift има вход и изход на бронята, но няма допълнителни гумени или метални капачки с болчи, които да премахнете на входа и изхода. И затова е изключително труден монтажа на бронята. Не ви препоръчвам да го пробвате. Ние го направихме, аз и колегата, като той буташе и дърпаше от едната дупка, а с магнита ловях жилото от другата дупка и с една спица го издърпвах, за да може след това да вържем бронята за жилото и да издърпаме наобратно. Докато на един читав велосипед, нали, с по-хубава рамка, просто се махат капачките и това става за минути от един човек, а не от двама. Така че монтажа не винаги е много лесен и другата дупка вече е лесна, която спъха бронята към колчето и там ще го вържем за това колче. Преди да започна монтажа, също ще си бележа колко на каква позиция трябва да ми е монтиран дропъра, за да не променя позицията на карача, т.е. височината му, защото веднъж вържем ли бронята и жилото вътре в самата седалкова тръба, много трудно можем да регулираме много хода, т.е. с малко може да се регулира, затова е по-добре да го направим фабрично, там където трябва да е. И сега ще прескочим малко напред във времето за самия монтаж. Ето, белязахме го. Фактически, сега следва да демонтирам седалката и да я монтирам на дропъра. Следваща стъпка. Монтираме си командата на кормилото, като на конкретното колче е доста практична с отваряема скоба и няма нужда да сваляме гриповете. Ще се опитвам да не скривам какво правя. Тук сме виждали грешка да се монтира палчето нагоре, а не надолу. Като се счита на някой, че ще им е по-удобно да натискат така. Но не мисля, че е точно така.
съответно. Ето, ако натискам палчето с пръст, трябва ъгъла да ми идва добре на пръста. Може да го приближим малко към грипа, това си е вече конкретно според човека, който ще кара. Сега виждам, че клиента тук кара с доста отдалечени лошчета спрямо гриповете, повече от два пръста, така че ще му монтираме командата по-далеч. Така, следващата стъпка е да сложим жилото, за да може да отрежем бронята по размер. Тук идва една важна част, че два пъти слагам и махам жилото в бронята. Веднъж за да премеря колко точно да отрежа бронята, след това монтаж и монтиране, слагане на ново. Иначе няма да ми се получат нещата. Така. Монтирах седалката на колчето, това не ви го показвам, всеки може да си го направи. Ето тук е тънката част, където трябва да се монтира точно, за да няма проблеми. И да влезе в дупката и да се издърпа както трябва. Така. Това ще го монтирам до беляската ми с изолет бант, което реално е нивото на каране на човека. И остава да преценим с колко да отрежем бронята. Така, тук дропъра си има едно практична гъвкава връзка, която задължително се слага. Тя позволява и фино регулиране на издърпването. Ставаме естествено малко аванс и бележа къде трябва да го отрежа. Сега вече белязахме, съответно трябва да издърпам т.е. премахвам жилото, за да мога да отрежа бронята, иначе няма да ни се получат нещата, защото ще отрежа и самото жило. Оформяме си края. Така, дължината не е подготвена. Тук трябва да внимаваме откъде ще мине самата броня и самия гъвкав накрайник, за да е практично. И втори път сега ще монтирам колчето. Вече подготвено. Като тук идва малко тънката част. Че трябва да върна бронята, за да мога да монтирам колчето. Занимавка е. Така, да, ако виждам главата е по-лесно. Имаме някакво засядане тук, ще го оправим. По-важната част сега е правения монтаж. В дупката. Така.
Да. Остана да го хвана към командата и да пробваме дали работи. Не винаги става от първия път. Така. Изглеждаше много лесно, а? Ама не. Тук това, което ще направя, да си помогнем с една мишел пашка, която да ни държи бронята, където трябва, да ни стърчи много. Ще я вкараме под фарчето, така. Става доста по-изчистен монтаж по този начин. Остана да стегнем жилото и командата, да видим какво сме направили. Продали сме над 30 такива дропара. Хидравлични. Не са лоши. Обслужват се. Но все пак, ако имате... Това е доста ефтин дропър. Ако имате проблем с хидравличния патрон, просто по нов дропър. Няма как да се оправи, от сега ви казвам. Тоест, ако натиснете командата и не ви се вдига колчето, и това не е от монтажа на жилото, 100% просто купувате нов дропър. И свършва си живота. Така, остана да го стегнем. Тук е малко пипкаво. Ще махнем фарчето, да не ни прече. Защото ако не е обтегнато самото жило, няма да работи. А пък 600 грама е много малък като размер. Другата опция, ако имате трещотка с толкова малък размер, 600 грама, около 2 мм, но едва ли. На много малко места се налага. Така. След че го хванахме. Сега да видим дали работи. Работи, но иска още обтягане. Самото дропър колче трябва да му приложите тежест, за да падне надолу, докато издигането нагоре е свободно. Така че когато искате да свалите седалката, реално натискате палчето и сядате на нея, за да падне. Няма да стане от само себе си. Така, сега ще го постегнем. Също трябва да си има предвид, че във времето малко ще се разтегли жилото. Може да се натегне обратно с фини реглаж. Защото е много малко разтягането. Да.
така. Сега да видим, да, започва от началото на хода. Оп. Какво се получи от цялата работа? Се опитам да ви покажа на велосипеда. Ето, сядам си на него и като дойде надолу нищо и трябва да пусна седалката, хап, това е, като мина пак наравно, дигам скорочето. Това е цялата идея на дропъра. Няма никаква амортизационна функция да ви вози по-меко. Просто ви помага при спусканията, без да слизате, да отпускате скобата, да нагласите колчето, после като го върнете, не знаете на колко ви е високо, по-лесното е с команда. Оп. И монтажът е готов. На този дропър. Доста велосипеди идват фабрично без дропър. 90% от тях идват, по-скъпите идват с дропъри от около 5000 лева нагоре. Така че това си един допълнителен аксесуар. Последното, което ще направя, е да оформим тук жилото, да не стърчи. Просто го отрежем, сложа една капачка, за да бъде прибрано. Много подчертавам, че в този случай, ако си извади колчето и седалката, половината монтаж трябва да се направи наново. Защото бронята отлепили от дупката вътре в дропъра, може да се причупи и да спре да ви работи. Самите палчета на командите имат вътре улече, в което се прибират такива жила и брони, така че ще стои горе-долу скрита. И вече ъгъла, всеки може да се го нагласи, както му е удобен на работа, ъгъла на командата спрямо пръста, за да ви бъде удобен. И допълнително бронята може да се върже на още едно място, за да стои практично и меката връзка да работи както трябва. Това са предпочитания, може да сложите и термошлах на всичките жила и брони и да изглеждат още по-добре. Но това вече е advanced като цяло, т.е. за по-големи маняци. Ще сложа една по-голяма опашка, за да стане по-добре. По-дебела. Финия реглаж не го използвах, защото го направих добре и на ръка. В случая при обтягането. Така. И с това приключихме монтажа на дропър колче на Dragshift. Това колело не е лошо, но е Suntour вилка. Като цяло, определено фабричните гуми на 2.1 нито са с грайфер, нито като балон са подходящи или защитени. Smart сам, виждам. За идеята на велосипеда, което е боен твърдак, нали? 140-150 ход отпред, така че ако си вземете такъв велосипед, определено бих ви препоръчал да помислите за едни по-хубави гуми, нещо на Maxxis. И този вариант, както има tubeless редиши, директно на безкамерни става много по-добре колелото. Дропът безкамерни и е топ боен твърдак. Ако ви харесват нашите клипчета, гледайте и другите. Лайк, subscribe, за да може да получавате най-новите новини. Това е от веломагазин Pump My Bike, Пловдив. Чао!